Ще видите една невероятна хореография LA Students. Salsa de Cuba. Дами и господа, едно голямо ръкоплащане за тези прекрасни деца. Salsa Cuba de Students. Браво ли? Значи, стойте само. Значи, дами и господа, наистина, стойте само да не. Тези прекрасни танцори тази вечер за първи път танцуват пред публика. Представете се как се чувстват, когато танцуваш не за първи път, и за втори, и за трети, и за много път, нали? Много е притеснително. И адреналина е на хай, нали, на най-високото ниво. И представям се как се чувстват тези деца, но благодарение на вас, те се чувстват 100 пъти по-хубаво, че танцуваха пред вас, защото вие сте тяхното семейство и с вашето ръкоплащане, с вашите усмивки са направили тези танцори още по-щастливи тази вечер. Чакайте да бъдете, сега мисля. И така, благодарим много наистина и успех. Чакай, искам да кажа, чакай. За мен е много изненада. Ти. Добре, много добре. Вие за мен е приятел. Вие знаеш какво ли казвам. Има много талантлив. България намери. Има касти. Браво, Руша! Браво! Благодарим много. Значи искаме още веднъж да ви поканим на National Salsa Congress 24, 5 и 6 февруари. Цената за сега до край на празниците е 55 евро, включва всичко от веднощувки, accommodation, с уроци и всичко. Само за 55 евро до край на празниците.